Текста се казва, че военновъздушните сили на Обединеното кралство не са били информирани от точно разузнаване при намесата си в Либия, което е довело до възхода на Исламска държава в региона. Правителството на Лондон твърди, че интервенцията в Либия е плод на международно решение. Намесата в страната беше поискана от Арабската лига и оторизирана от Съвета за сигурност на ООН, припомниха от Министерството на външните работи на Обединеното кралство.